според мен нещо, което е изключително важно, е децата да растат в една здрава семейна среда. Какво означава здрава семейна среда? Семейна среда с двама родители. И другото нещо, което е супер важно, за децата да получават любов. Защото само човек, който е получавал любов, може да дарява любов. Ти ако не си получавал любов, ти не знаеш какво означава това. Тоест ти няма как да дариш нещо, което не знаеш как изглежда. И от моя опит, не само с собствените ми деца, защото той е много малък, но с над 150 деца в Левски и още 200 в волейболното ни училище, мога да кажа, че в 90% от случаите децата, които имат двама родители, се справят по-добре и им е по-лесно, отколкото тези, които имат проблеми в семейството. Това са емпирични наблюдения, не го приемете за изследване.